Да, ясно. Ай да поемаме пътя. Ти каска няма да слагаш? Ай, ще изчакам. А? Намерих си едни ефтини такива накладки за спирачките. Да. И ще видя кой ден ще ги поръчам от един сайт. От 9 кинта едната. 618 лева. Да, всъщност за двете гуми, нали? За двете колела. А? Да. Аз... изтребата няма начин. Ами те поначало го дават някъде около 3 мм вече минимална, нали, дебелина. Обаче аз ги карам още. Ми и моите. Аз една година не съм ги сменял вече. Ми горе долу толкова. По едно време, преди като карах малко повече, ги снимах на 6, ги сменях на 6 месеца. Ма сега вече е на една година. Той зависи как спираш, де. Малки са, нали? Еле. Не. И при мен е те, спокойно. Всички са те. Да. Ами още малко и трябва да ги сменеш. Не. Като при моторите, то при мотора не е ли пак те? Да. Ще тръгвам аз. Айде. Да.
голям кеф беше. Аз и каската ще слава. Сега тук внимавай много. Ако искаш, в ляво мине, ако искаш. Да. Значи, вижте, поначало ясно, но не ги харесвам тези тенджери големите. Обаче, като знаеш, ще те предпази после. Да, аз ще пък си, да, точно те. Те даже са още по-тежки, нали? Ясно. Имаш тренинг. Абе, всичко си до свикване. Той боя стига детския, той може да го направи си нещо. Ай! Дивашко!
Добре, не е нещо от мене. Долу са един пешо.
къде искаш да минем? Добре. Ако искаш, ето като е вляло, ето и. Окей. Един такъв варел, 860 лева в Емак. Варела, да. Алло? Алло? Я се прибирам.
Айде, чао.